Виждате оригинална войнишка униформа. Силуета и пропорциите я датират 30-40 години. Калпаците са изключително рядкост. Включително и във Военно-историческия музей има 2-3 калпака, които между другото са в по-лошо състояние от този, който виждате, от частна колекция. Виждате тук тези въпросни петелки ги наричат, или халкички, на които се закача етишкета. Този няма етишкет, но трябва така тук да... Съседство е дежурна униформа на войник. Разликата между нея и офицерската е, че при войнишките има само горни джубове, докато офицерските имат и долни джубове и съответно украсата е от сърмен шнур, докато тези са с вълнени шнурове. Следващият е подофицер. Виждате този ширит, за който споменах, и подофицерите имат привилегията украсата им да е от метализиран галун. Иначе всичко останало от униформата е идентично с това на войниците. Така наречената тужурка, скъсен шинел, който са имали право да носят само по време на занятия, не са имали право, да кажем, да излязат в града с такъв скъсен шинел. Масово започват да се използват през Първата световна война, тъй като са по-удобни при езда. Виждате петлиците, които споменах. В случая имаме награден с ордена за храброст офицер. На шинелите офицерите са имали право да носят само тази лента на орденът за храброст, която се закача на второто копче и така по диагонал се поставя. Виждаме венгерката или виц-долманът на един поручик от гвардейският полк и парадната униформа долман